Добър вечер, госпожо Поп Тодорова. Добър ден, добър вечер. Винаги забравям това. Само да използвам, преди да започнем да говорим по речта на президента Обама, да кажа, че преди малко президента, българският президент Росен Плевнелиев съобщи, че иска да бъде проведен референдум в България, успоредно с провеждането на изборите за Европейски парламент по три основни точки. Първият въпрос – подкрепяте ли част от народните представители да се избират мажоритарно? Вторият въпрос – подкрепяте ли въвеждане на задължително гласуване на изборите и националните референдуми? И третия въпрос – подкрепяте ли да може да се гласува и дистанционно по електронен път при провеждането на изборите? Това са въпросите, които ще предложи за общонационален референдум президента Плевнелиев. Референдум, който ще бъде проведен заедно с европейските избори на 25 май, ако не се лъжа. Сега, връщаме се при вас, госпожо Поп Тодорова. Така и така говорим за президенти. Тази реч за състоянието на Съюза на президента Обама беше много важна. Дали по някакъв начин той не връща жеста към средната класа на Америка, на Съединените щати? Той казва, Америка трябва да има по-високи заплати. Тъй като казвате, че вървим от президент към президент, нека да направим и едно много важно уточнение, че в американската система изпълнителната власт е изцяло в ръцете на американския президент. Тоест тук няма две нива на представителност и упражняване на власт, както е у нас, държавен глава и съответно ръководител на правителство. Обама съчетава и двете. И може би за това неговата реч беше комбинация от тези функции, които той има по конституция в САЩ. Мисля, че основната цел, която си беше поставил президент Обама, е да вдигне духа на нацията. Да влее малко повече енергия от тези негови слушатели, голяма част от които и избиратели, които като че ли имаха песимистичен поглед към изтеклата вече 2013 година. Истината е, че 2013 не беше силна година за президента Обама и това се отрази в нивата на подкрепа и съответно неодобрение, които той получи в края на годината. Това е свързано очевидно и с неразбирателствата с Конгреса. Правителството затвори за 17 дни в резултат на липсата на компромис. Точно така. Знаем, че имаше фалстарт на здравната реформа. Тоест 2013 трябваше да бъде по някакъв начин приключена, включително и вербално, включително и риторически, чрез речта на президента снощи. Истината е, че атмосферата в залата дава индикация за това в каква посока отиват настроенията на законодателния орган на САЩ. Каква беше индикацията? Който наблюдава тази сцена, вижда, че има овации, има ставане на крака в онези моменти, които се подкрепят съответно от едната или от другата част на политиците. А пък има и такива добри моменти, не много на брой, когато става цялата камера на крака. Значи там, където стана камерата на крака, беше по въпроса за имиграцията, т.е. може да очакваме, че ще има някакво придвижване напред по имиграционния закон. Още повече, че Сената вече гласува този закон, предстои камерата да го одобри, камерата на представителите. Друг такъв миг беше почитта, която се оказа на присъстващия в залата сержант, ветеран от войните и много-много тежко ранен войник от Афганистан. Значи, това са върховите мигове за Америка. Президент Обама опита с речта си и в речта си да очертая отново тази визия за Америка, която да намалява неравенството. Неравенството наистина беше много силна теза, това беше червена нишка в речта му. Америка, която дава честна и добра работа на своите граждани, така че те да усетят по справедлив начин благосъстоянието на държавата. Това е ключовата дума, справедливостта. И той всъщност за това иска да бъде вдигната заплатата, почасовата заплата до 10,10 долара от сегашните 7,25. Той иска точно да бъдат така разпределени плодовете. Той казва, всичко е наред в финансите и на пазарите, но не и с заплащането. Общо взето,
лява така идеология и говорене. Абсолютно вярно. Това е, личеше, че има така ляв оттенък, малко популистки оттенък речта, но нека да разнищим темата за увеличеното минимално почасово заплащане. Значи, това, което не става веднага очевидно в речта, е, че става дума за договори от тук на сетне, т.е. в бъдещето. Такова решение, на което президента има право, това е така нареченото решение на изпълнителната власт, което не минава през Конгреса. То ще засегне единствено бъдещите работници в държавните предприятия. Подчертавам бъдещите, т.е. договорите, които ще бъдат подписвани от мига, в който самия президент подпише такова решение свое. Значи всички досегашни договори остават при условията, при които са подписани. И в този смисъл за президента Обама е много важно съпричастието на Конгреса. Защото от една страна, ако имаме тази възможност на ръководителя на изпълнителната власт, какъвто е президент Обама, да подписва еднолично договори и решения, не договори, простете, но решения за промяна в договорите, то Конгреса би могъл при добра воля от своите два компонента, демократи и републиканци, да одобри един пакет от 800 милиарда долара за стимулиране на икономика. Никога не ни свършва, никога не ни стига времето, госпожо Поптодорова. Накрая с едно изречение, Украйна в речта на президента Обама. Важен въпрос, тъй като това е външна политика. Да, Украйна беше спомената с едно кратко изречение, от гледна точка на свобода на изразяването, без изрично позоваване на насилие и на драматичните събития, които се случват там. Афганистан беше споменат накратко. Афганистан е голяма въпросителна, в зависимост от това дали Карзай и ще склони да подпише споразумението с САЩ. Ако той не го подпише, то наистина изтеглянето става факт тази година. Добре. И оттам се отваря кутията на Пандора. Другото, което е кратко позоваване на много силната връзка с Европейския съюз, което е добра новина на фона на отсъствието на Европа в миналогодишната годишна реч на президента. Безкрайно ви благодаря и приятен ден във Вашингтон. Елена Поптодорова, посланник на България в Съединените щати. Ето е темата Украйна, Хади.